Здравейте! Днес излязох на разходка да хвана последните слънчеви лъчи от това лято. Вече се усеща есента, идва, чука на вратата. Днес е много приятно циганско лято и купих си кафе. И така дочух разговор на две дами, на две жени, които си говориха, и едната искаше да отслабне корема, да свали корема. И двете си разменяха коя какво прави, разменяха си идеи. И разбира се, те се опитваха да свалят корема, като правят коремни преси. Само че отслабването, горенето на мазнини в нашето тяло не се случва по този начин, по който повечето хора смятат. И сега ще обясня как се случва горенето на мазнини. Значи, започваме диета. И това трябва да е диета с енергиен дефицит или недостиг на енергия, недостиг на калории. Т.е. ако имаме нужда от 2000 калории и минем на диета с 1800 калории, това е диета, която ще води до отслабване. Верно, малко, бавно, постепенно отслабване, но това е диетата, от която имаме нужда. Т.е. трябва да ядем по-малко, отколкото харчим. И ако сме на такава диета, какво се случва в тялото? След като има недостиг на енергия, нашето тяло се обръща към вътрешните си ресурси за енергия, които може да разгражда. И те са два вида ресурси. Първият ресурс са нашите мазнини и вторият ресурс са нашите мускули. Обаче за нашето тяло е много по-лесно да разгражда мускулите за енергия, отколкото мазнините. Защото за да използва мазнините за енергия, на тялото му трябва много кислород. Т.е. мазнините се окисляват до енергия чрез кислород. И тъй като ние сме на диета, не правим упражнения, т.е. разглеждаме случая само в който сме на диета, в нашето тяло не влиза кой знае какъв по-голям увеличено количество кислород, а обичайният кислород от това, че ни просто се дишаме. Тялото ни не може да използва мазнините като ресурс, затова много по-лесно може да използва мускулите за ресурс. Резултата от това, че сме на диета, че накрая сме отслабнали, но всъщност сме изгорили повече мускули, отколкото мазнини, и накрая всъщност изглеждаме отпуснати, като желе, няма достатъчно мускули, които да държат плътта, да държат скелета, кожата, и изглеждаме желети, не сме здрави, стегнати, изглеждаме нездрави. Така, втори вариант. На диета сме и в същото време правим тренировки всеки ден. Аз съм привърженик на това да се тренира често, почти ежедневно. Аз тренирам 6-7 пъти, понякога почивам 1-2 пъти в седмицата, понякога не почивам, почивам през 10 дни. Та, втори вариант, на диета сме и тренираме заедно с диетата. Какво се случва в тялото в този случай? Значи имаме недостиг на енергия. С тренировките вкарваме допълнително кислород в тялото, т.е. тялото може да използва мазнините вече за енергия. И от друга страна, ние всеки ден използваме мускулите си. И нашето тяло е умно и си казва: чакай, аз използвам всеки дневно тези мускули, тази тъкан. Значи тя ми трябва. А аз не горя неща, които ми трябват. Така че то се обръща и приоритетно започва да гори мазнините, като в същото време с тренировката ние сме вкарали кислород и сме дали възможност, освен че тялото ни има желание да изгори мазнините, защото мускулите му трябват, ние му даваме и кислород, с който той да издърпа мазнините от техните депа и да ги превърне в енергия. Трети вариант. Ако само тренираме, много често хората казват: няма да... Така, намалил съм храната и смятам с ограничения в храната, каквото и да означава ограничение. За мен това лично нищо не означава, защото от хора до хора има огромна разлика и всеки смята различно за ограничение. Та трети вариант. Само ще правя, смятам с да увелича движението и по този начин да отслабна. Всъщност тренировките не горят кой знае колко енергия. Много малко хора тренират така, че примерно да изгорят над 600 калории с 1 час тренировка. Изключително малко хора тренират така. Това са обикновено професионални спортисти и атлети. И тогава какво очаквате, от тренировка, която изгаря 200-300 калории? Всъщност, вие сутрин, като си купите кафето, като му сложите сметана, захар
и още нещо и някоя бисквитка с него и вие сте изяли вече 200-300 калории. Тоест, ролята на упражненията не е толкова да изгорите допълнително калории, което разбира се се случва, но ролята на упражненията е по-скоро да предпази от горене вашите мускули. Значи имаме три варианта да обобщя. Първи вариант – само диета. При него обикновено се случва това, че отслабваме и отслабваме повече мускулите си и накрая не изглеждаме добре. Втори вариант – едновременно сме на диета и правим тренировки. Това е най-добрият вариант, при който стимулираме тялото ни да гори приоритетно мазнини, запазваме мускулите си. И трети вариант – само тренираме. При този вариант е изключително трудно да се постигне отслабване по простата причина, че с тренировки не се гори кой знае колко енергия. Не говоря за професионални атлети и спортисти, говоря за обикновени хора, които си имат работа, имат задължения, готвят, перат, чистят, ходят, взимат деца. Говоря за хора, които всъщност намират по-малко време за да тренират. Ами, това е, ако искате бързи, стабилни резултати, без да напълнете, пробвайте моята програма за отслабване, която е с диета 28 дни и 6 домашни тренировки, които наистина ще ви изпотят. Аз лично така поддържам тялото си. Добре, чао, до скоро!